духът ти свободен се устремява към едни други орбити, едни други измерения и някакси успяваш, макар и за кратко, да видиш и невидимото, незримото с просто човешко око. Когато го видях за първи път, ми беше много интересно как гледа театър. Това всички хора, според мен, за първи път, като го срещнат, си казват: а, ти гледа театър, добре, ама как го възприе? И това беше и моята първа мисъл. По-подготвен човек от него никой не се вижда. Първо, той е предизвикателство към самия себе си. Да коментира и да говори за едно визуално изкуство, но пък е предизвикателство и към самия театър, най-общо казано, към самите постановки, да си дадат да сметка как биха могли да въздействат на няколко нива. Вярвам, че истинският театър се случва не на сцената, а във възприятията на зрителите. И някакси зрителят също участва чрез мембраната на вътрешните си сензори. Той знае неща за постановката, която всеки умен режисьор би трябвало да отиде и да го пита и да говори с него като критик. Ако го питаш него, той ще ти каже: а, какъв пример трябва да бъде? Той е много скромен и няма да приеме това, че трябва да бъде пример, но за мен е достатъчно, че той е пример за мен. Той е разказвал, че той често сънува как лети, мечтае да лети, това е неговата най-силна мечта. И според мен това много простичко и точно го определя като човек.